Жилищната сграда в комплекс Невястата е вече почти готова. Остават довършителните работи. Блокът е на 6 етажа и разполага с 36 апартамента. Искам също време да благодаря на строители, на надзорни изпълнители, че работят много съвестно. Виждате 6-7 дни в седмицата и проекта вместо да се провали ще бъде завършен и от 40-50 години може би не са строени общински жилища и въобще е нямало такава сграда цялостно, която е от общински жилища, които е хубаво да кажем, че са за уязвими групи. Хората, които са в най-тежка нужда, с нисък социален статус, с многодетни семейства, да се възползват от тази нова придобивка. Част от апартаментите са за хора с увреждания. Сградата е с достъпна среда, такива са изискванията, ще има и дворно пространство, така че една хубава сграда с соларни панели са предвидени, с отопление с климатици и самото място пък така се случи, че е много приятно в хубав квартал. Когато бъдат завършени, жилищата ще бъдат и обзаведени. Абсолютно всичко е предвидено в проекта. Обзавеждане, дори и уреди. Основни уреди, мисля, че перални има, готварска печка, така че живот и здраве на пролет хората ще могат да влязат в едни жилища напълно пригодни за живеене. Настанените в социалните жилища ще плащат минимален наем според наредбата на общината.